Здравейте, ще ви покажа фокус, наречен 4 любими карти. След като, да речем, зрителя си ги е избрал, ще го помолим да ги сложи така, наобратно, нали, според тези. Няма значение къде ги слага. След като зрителя вече, нали, си е сложил картите, ще направя едно нещо с затворени очи, нали, да няма как да му разбера картите. Да знам, ще направя това, слагам, обръщам, слагам, обръщам, слагам. Така, сега взимаме, нали, пак тестето и го правим същото, обаче с две карти. Слагам, обръщам. Така, напълно размесени са картите и това ще го направим пак, само че с 4 карти, като за последно. Дай преди. Сега ще разделим тестето в две колони. За къде ще го правя? Така, взимаме тази колона вяло, обръщаме я, разстиламе и ето това са неговите 4 любими карти. 4 шестици, както бяха в началото. Ето. Това е фокуса, довиждане и до нови срещи.